Дома има Той веднага колко пшеница има около мен? човек. Това е добре. Идеално. Та. Обаче сега трябва да се кача горе и да си взема това. Само че откъде съм паднал. Аха, ето. Ето откъде бе. Сега. Да преценим. Значи точно някъде от тук. Добре. Так, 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 так. Добре. Ето ми го съндък. Че сега това го махам, това го махам. Сложим това. Това го взимам. Това едното запълня. Едното само взимам. Това го махам. Това е няма. Така, почне да стоиш, почне. Къде си, бе, Джони? Чай сега, къде ми беше? Ага. Да, само. Зъб. Това брат с голяма ефективност, гледай какво прави. То падна. Падна. Оплаши се. Оплаши се. Вече по средата има хора. Това не ми хареса. Че аз те репортвам до теб. Ето го е. Мали, като парашют го изхвърли. О, чакай, бе, не, бе, гледай сега, Аз с кото ударих, ти гледай с кому да. Изгорях. Стига, бе. Останава. Ти от ли си, бе? Майтап няма, гледай. То огън не спира чак. Сега да искаш да ме бутнеш, няма можеш. Къде? Тук. Няма стане. Ама внимай да не те бутна, бе, да искам, че лошо. Ще ревем после двамата. На чужди игри. Тия някакви се страдат там, бе. То виж къде е горе, айде да го свалим. Виж го. Юрий Гагарин къде е. Видя ли го е там? Виж как строи. Давай ние да скачим горе. Аз се качвам вече. Хубаво, аз се скачвам. Къде е сега то? Аха. Там горе, видя го аз. Отивам към него. Стрелата. Падна. Бе. Добре. Убий го. Идва един за теб, Пол. Чакай, бе, стига да. Гледай сега, няма да лита я. То всичко си взе, откъдя на къдя. Откъдя на къдя, ти виж целен си в такова диаманти. На коса бях, внимавай. Откъдя на къдя. И сега какво трябва да им долу? Може да си седим горе. То са 4 човека, уния 100. Тук жестоко ми лагва на мен. Защо така лагва тук? Мане! Не, бе, гледай го сега. Сега това нарочно го направи сега, признай си. Това вече е нарочно. Гледай, бе, сега... Какво става с този огън? Той не спира. Къде има вода? Гледай сега, Зорлин ме отрепа това. Да е умирал.
Как да не умирам? Гледай, аз се подпалих. Ей, спрях се на... Ако не бях изял златата ябълка, сега щях да съм рип. Ама си жив, бе. Аз ти имам надолу. Ти кажа честно, от сървъра малко лагва. Последвай ме. Що те следвам, па да ме закараш някак да ме отрепиш. Аз съм тут репа. Ма ще си. Ама не съм, нали? Какво стана тук, бе? Кел отиди ти, бе. Кел те. Аха, добре. Сега. Ти като нямам стълба. Или си Моника, бе. Нямам... Оле, ето тук много ми лагва, аз не мога да седа на едно място, бе. Маня. Сега няма как да се надолу аз. Просто... Няма как. Може, бе, чакай. О, аз се изгубих някъде в короната на дърветата. Разбираш ли, не знам сега на къде да ходя. Пак ти работа. То под мен май, ако ми се лъжи. На теб, не знам, ама. И сега ако падна надолу, ще ми много кръвше такова. О, то не лагва само на тебе, а сървъра много си лагва. Ама ще рискувам, човек. Рискувай. Я го. Идва при теб. Къде е? При теб идва, да знаеш. Къде е? Ще го убия! Сега ще... тук. Къде е, бе? Видя още, качва се нагоре. Качва ли се? Да. Да дойде. Ще го поздравим. О, то сървър майче на всички почти да ни лагва, защото и на мен за нещо. Не ми прави. Идва! Къде е? При теб трябва да. Добре, да, нека при мен. Ти лут ли си, гледай как взе да лага. О, къде паднах, бе? Ти лут ли си, гледай къде паднах, бе? Каква умерих тази дупка, бе? Бати кефа. Али то сега над мен ще падне. Яо. О, то мета над мен. Вижда ли се? Не можа да ме види. Аз почвам с катера. Але. Айде. Убиха. Да. Трима сме... Мале. То ми скара. Те сме трима. Аз мислех, че сме само двамата си. Не, двамата и он и... Още някой. Аз съм мале от това дърво, такъв лак. Дървото ще... Да си видим ни откъде до долу. Ево сме не от тук до долу. Чакай, ние трябва да намерим оня къде е другия. Готово. Да. Я ще иду. Стига, бе. Аз ще след. Ай сега ялай ти. И обаче издай златата ябълка напред. Добре. Ти си голям рънджил, бе. Гледай го. Мръсник такъв. Чак си идва и си удра. Тарикат. Никакви съюзи повече с теб не направя. Така като ми дойдеш на острова и директно пуф с топката и като парашут ще изхвърля. Добре. Добре. Обаче твоя скина на някакъв барон, или какво трябва да гледа каква? Такова. Свърши ли клипа, виж? Какво? Клипа е свършил, да. Вървила. Колко още става? Не знам. Вижда. Чай. Още точно 6, 5, 4, 3, 2, 1.